Здравейте, моето име е Иван Яков. Стоиме пред една плъзгаща врата, която се движи покрай стената. В един друг клип показахме потъваща врата вътре в стената. Потъващата врата е по-сложно изпълнена от гледна точка, че трябва да се мисли предварително. По-честия случай, когато вратата няма на къде да се отваря, се минава за плъзгаща врата, която е покрай стената. От вътрешната страна на вратата има релса, която е закрита с декоративни дървесни лайсни и вратата се плъзга от тази релса и затваря пространството. Тук трябва да си има предвид, че тази врата няма уплътнители, т.е. за шум и топлоизолация не може да се говори. Но визуално доста добре затваря отвора. Може да се види. Благодаря за вниманието.